19-ти София Филм Фест от 5 до 29 март 2015 година. Какво ще гледате на тази годишния София Филм Фест? Нищо, няма да гледам тази годишния Филм Фест. А защо? Просто няма да ме има и много съжалявам, че няма да ме има, защото Филм Феста винаги бил супер. Отивам на друг Филм Фест извън страната. Значи до година обаче? До година ще набак съм. Нещо така. А кой е любимият ви български филм? Не съм израснал с българското кино, признавам си, но от последните, новите български филми много харесвам Подслон, примерно, или Източни пиеси, които според мен са на, така, на световно ниво вече. Като цяло, за съжаление, не мисля, че българското кино е сравнимо с световното в момента, но тази тенденция се така разчупва с примерно тия два филма и други. Примерно Кецо ми хареса много. И така. А в този смисъл, какво си пожелавате за на себе си и на българското кино по случай 100 годишнината? Да имам много повече любви в български филми, си пожелавам. И да има повече филми. И да ги снимам и аз. Да. 19-ти София Филм Фест от 5 до 29 март 2015 година.